Здравейте, дечица! Здравей, госпожо Джаркова! Радвам се, че днес отново сме заедно, защото вие сте най-добрите, най-прекрасните деца. Сега се обърнете към гостите и с усмивка им кажете: добре дошли! Добре дошли от мен, уважаеми гости. Радвам се, че днес с нас и с тези прекрасни деца. Благодаря ви, че споделяте този хубав ден. Седнете си. А ние деца, пак ще стане, бързо. А ние деца, да си поздравим нашите помощници, без които не може всеки ден. Затова да кажем: здравейте, кръчета! Здравейте, учички! Здравейте, ръчички! Този час да бъде весело. А сега, много ми се ще да разбера, какво е вашето настроение през този ден? Защото навън е хубав, слънчев, усмихнат ден. И се ще да разбера вашето настроение какво е, като няма да ми го споделяте сега. Снете на столчето. А ще го нарисувате ето на тези разноцветни какво? Геометрични фигури. Геометрични фигури. Ще нарисувате личице с вашето настроение. Не преди това, докато ви стане, ще бъдете с затворени очи. Всеки ще разпознае геометричната фигура, върху която ще рисува своето настроение. Не забравяйте да си напишете и буквичката, с която започва малкото име. От някой, защото знам, че можете повечето от вас, може да си напишете и цялото име. Затваряйте очички и само с пръстчетата на ръчичката трябва да разпознаете коя е геометричната фигура. Не ги отваряте, докато раздавам на всички фигурите. Не ги отваряте, докато не кажа. Не ги отваряте, докато не кажа. Не ги отваряте. Не ги отваряте. Ето в ръчичка. Говорим и не отваряме очичките. Хубаво ги докосвайте с пръстчетата на ръцете, за да разберете на каква фигура. Не отваряме очички, докато не дам на всички геометричните фигури. Не отваряме. Сега, ти с отворени очи ще ми кажеш върху това геометрична фигура, Мимеце, ще рисуваш. Квадрат. И как познаем, че е квадрат? Не отваряме! Защото опитвах. Какво опитва? Квадрата. Че има какво? 4 връзка. Точно така. Ти не отваряме. Върху каква геометрична фигура ще рисуваш? Върху триъгълник. Добре, и аз познай, че е триъгълник. Защото аз триъгълник. С три ръбчета има и 3 страни. Сашко ми ти? Ами кръг. Кръг. Добре. Сега обърнете се на столчетата. Ох! И разпозна. Обърнете се отдолу, ще намерите фломастърче и си нарисувайте личице с вашето настроение. Не забравяйте да си напишете и буквичка и цялото личице. Добре, правите само усмивки тук виждам. Като сте готови, ще си ги закачите на шивките, ще ви бъдем седалчето с него. Чудесно.
Сега ще си разгледам. Така ме ли наша? На гостите, които не ме познават, казвам се госпожа Джаркова и днес съм много щастлива, защото съм пак с най-прекрасните деца. Искам да се обърне Мими и да покажа на гостите нейното настроение. Аз съм Мими. Аз съм Иви. И днес съм? И днес съм весел. Защото? Защото е слънчев ден. Прекрасна. Самирка, я да видя ти какво си нарисувала. Кажи ми, аз съм Самира. Аз съм Самира. И днес? Съм щастлива. Прекрасна. Ма дечица, аз виждам по вашите личица с настроение само усмивки. Затова си пожелаваме днешния ден да ни бъде наистина много весел и усмихнат. А сега ви дайте ръчички. Дайте ми ръчички, бързо да направим едно кръгче. Да направим едно кръгче. Хубаво кръгче, прекрасни личица, прекрасни усмивки. Дайте си ръчичките, защото ще ви покажа нещо. Сега дайте си ръчичките назад, да направим слънчице, което Филипче ще ни се усмихва. Дай ми се ръчичка. Сега дайте ръчичките напред, да си направим едно цветенце, което ще ни окае хубаво днешния пролетен ден. А сега всички заедно да дигнем горе ръчичките, горе и да си направим корона, защото ние сме личности, и то много важни личности. И като всички личности имаме права. Седнете на столчетата. Дечица, казахме, че сме важни личности. И като личности имаме права. Може ли да оставиш вече по масата, че да не те трябваш? Обратно го направи. Това е обратно си. Всичко обратно. Аз като ми го показваш, ще е много правилно. Ти така, като го виждаш, ти обратно. Чудесно си е, че И днес искам да ви покажа една весела къща, в която живее, вижте, най-важната личност. Това е детето. Тук отсреща до него в едни прозорчета се настани правата. Права. Пише да на детето. А тук пък заедно с вас днес ще засели и неговите задължения, неговите отговорности. Но преди да разберете повече за вашите права и отговорности, знаете ли, едно много забавно, чудато момиченце реши днес да дойде при вас и тя да разбере повече за своите права и задължения. Вярвам, всички я познавате и много ще се зарадвате. Станете правички да я посрещне. Пипи. Ще й дадем на Пипи ръчичка с нашата вълшебна писалка. За добре дошла. И тя обаче, дечица, иска да ви се представи
песен. А ние пък ще танцуваме заедно с нея. Това беше тя. Сипилота, Виртуалия, Ментолка, Трансперанта, Ефраимова, Дългото, Чорапче. Сега обаче е ред вие да и се представите. Дайте се, ръчички. Предлагам ви да преброим по обратен ред от 3 до 1 и едновременно да кажем имената си всички. Това ли сме? Да. 3, 2, 1. Сега! Чак това! Дечица, какво направихме ние? Вашите имена си останаха и тук да си летят във въздуха. Защо ли? Защото, ако забелязахте, Пипи ви се представи с нейното собствено, бащино и фамилно име. А ние си назовахме само нашите малки собствени имена. Затова на масичките са ви кацнали първите буквички от вашите фамилни имена. Отидете, намерете и се представете на Пипи. Трябва да столка. Търсиме първите буквички на вашите фамилни имена. Браво, някой вече ги откриха. Диви Мери, буквичка. Аз казвам Мери. Аз си казвам Мери, коя? Марио Милкова. Точно така. Да видим какво се случва. Има. Търсете. Павка. Аз съм Павел Гаврилов Владиславов. Гаврилов, чудесен си Гаврилов. Я да видим какво става. Вижте обаче, дечица. Вижте, при Велизарко са кацнали две букви. Когато две буквички са една на друга, са преобразували какво Велизарко? Стричка. Ако намериш още една стричка, ще се получи май думичка. И сега е Цонев, прекрасен. Я видим. Аз съм Филип Захарио Захарио си, да. Аз съм Адриана Танасова. Така е. И сме еднакви букви. Така е. Хората имат еднакви букви понякога и на малките имена, и на фамилните имена. Чудесно се справиш. Представете ги, елате, защото Пипи чака. Пипи чака, бързичко, елате. Пипи ви чака, защото ви покани, седете на точка. Днес в нейната къщичка
която се казва как? Знае ли някой? Вила Великова се казва. Аз имам детското. Чудесно! Ако беше запомнили, трябва да ми кажеш как се казва. Да, гледай си по пак. Вила Великова сте ми покани на игри, заедно с нейните двама приятели. Това са Томи и Аня. И първата игра, която ви приготвила, се казва "Ако нямахме имена". Сега, представете, че живее в една страна, в която хората са омагьосани да си забравят имена. Как ли ще се разбират? Как ли ще се назовават? Искате ли да разберете? Да! Така. Всички, които имат медальончета, геометрични фигури, кръг и триъгълник, да застанат от дясната си страна. Кръг и триъгълник да застанат от дясната си страна. От дясната си страна. Здравей, Сашко, не мога с тая ръка. А останалите геометрични фигури, квадрат и правоъгълник да застанат вляво от мен. Слушайте какво ви предлага Пипи. Правите тук вашата групичка. Правите и вие тук вашата групичка. И слушаме задачата, която Пипи поставя в игра. Слушайте внимателно. Вашата задачка днес, вашата задачка днес, като го обсъдите заедно, да си изберете двама от вас, които ще си запознаят. Но не забравяйте, че нямате имена. Решете, че двама от вас ще се запознаят и как ще стане това. Вие пак го обсъждате заедно. И един от вас ще се отдалечи. Другите трябва да го извикате да дойде при вас. Решете как, но нямате имена. Тук какво става? Кой ще го изиграе? Я да ви. Нека те да са готови. Нека те да са готови. Вие двамата? Нека те да са готови. Браво! Сега те ще се запознават, но нямат имена. Може ли по-силничко всички да го чуем? Здравей, непознато момченце! Здравей, ти непознато момченце! Предлагам нещо. Ей, непознато момченце, искаш ли да си играем? Да. Как ти е името? Аз си нямам име. Също и аз нямам име. Може да те наричам? Може да те наричам приятел. И аз, ако искаш, може да те наричам приятел. Браво, бе! А вие какво решавате? Ти ще се отдалечиш и диета тук, например, а вие ще извиквате. Ще извикате да дойде при вас. Добре, слушаме ги за това. Какво ще й кажа? Хей, ден гай? Хей, момиченце, ела. Там може да си има много момиченци. Виж с какво е облечена, например, каква хубава косичка има. Може ли да ги слушаме сега? Обикайте с нещо. Измислете си. Виме какво? Хей, момиченце, с къдрава косичка, ела при нас. Там има още едно с къдрава косичка. Добре. Кое ще разбере? Папката иска да ви помогне. Съгласна ли сте? Ей, здравей, непознато русокосо момиче. Това си играеш. Точно така, защото там още има много къдри. Благодаря ви, прекрасни сте, обаче ми кажете. Сега като играхме на тези игрички, как се чувствате? По-добре ли се чувстват хората според вас, когато имат имена и
или когато нямат имена? Когато имат имена. Според вас хората се чувстват по-добре, когато имат имена. Така е. Затова в момента, в който се роди човек, той има правоице на име. Независимо къде живее, независимо как изглежда, независимо какъв език говори, дали е момиченце, дали е момченце, той има право на име. А сега е време да се селим нашето първо право, ето тук, къщичката на прозорче, което съм ги направила, а пък вашата задача е един от вас да дойде, да намери, да сте ми чули още по-казва, един от вас да дойде, да намери буквичките от думичката име и в звуковото прозорче, което съм направила, да ги постави там. Първо, кой ще дойде да опита? Ала да вза. Мислите ли, че той не знае да му помага? Кой ще му ще дава? Не от гласните, от съгласните. Папката ме изпревари с моето въпрос, че исках да попитам Велизар, защо ви поставям сините или червените. Велизар, ти се объркал. И М е. И кое е объркал според теб? Ами, че поставя грешните букви в грешните словече. Например, ако всички бяха червени, и М е съгласна, а не гласна. Така. Сега да те разбирам ли, че според тебе М е гласно и затова ние там място? Там има червен, там трябва да има някой от гласните букви. Обе, папка, нещо не мога да се разберем. Обясни го сега, Велизарчо, защо И е в червено прозорче, Защото И е гласен звук. а М е съгласен. и в Син. е също. Така че, поздравете го, Велизар, прав. А пък аз лечица ви казвам, че всеки има право на име, право на Велизар, но е време и да настаним задължението на всеки човек, който има право на име. Сашко е длъжен да уважава името и на всеки друг. Ето, първата наша отговорност, първото задължение, което трябва всеки да знае. А ние, дечица, продължаваме с игрите на Пипи. Да видим какво още ни е приготвила Пипи. Отново сме в вила Вилекува. Деня, в който Пипи покани своите приятели на гости в вилата, те влезнаха, разгледаха хубаво нейния дом и първото, което забелязаха, че, вижте, Пипи не беше си подредила стая. Просто беше забравила да изчисти в този ден. И знаете ли, Томи и Аника, като добри приятели, набързо се захванаха, почистиха я, подредиха я, за да живее Пипи в един почистен и подреден дом. Но вашата задача днес е всичко, което събраха Томи и Аника, като отпадъци от нейната стая, трябва да се разпредели в цветните кофи за отпадъци. Къде? И къде са? Добре, папка, ела тогава. Първо ще ти кажеш
кофа събираме? В жълтата кофа събираме само пластмасови неща. Заповядай и разпредели на него място на пластмасовите. Само че чакай, сега ще кажа как ще го направим. Отиваме да се вземем. Тихо. И ще ги играем за теч. Павче, искаш ли да ти помогна по друг начин? Вземи сега гумичко. Вземи гумичко. Изтрий го след това. Добре. Вземи ти пак. Павката обаче вижте ли, че каза ми, че в жълтата кофа ще събират пластмасовите отпадъци, но той там постави един сок, дето си пила пипи, а тази кутия от пластмаса ли е направена паничен? Ай, благослови. Така. Дай за пластмаса. Добре. Айде, слагаме пластмаса. Добре. Браво, Павче. Още има? Да. Добре. Друго пластмаса. Капачката е в стана. Добре. Ако имаш. Някой друг да дойде да събере в кофата за хартия, хартиите отпадъци. Гледай, мой ще оттам. Хартини? Те, чак само, не кажа с други страни. Хартините къде ще го поставя? Ами в синята кофа. Така ли? Да. Не. Къде са? Какво е не? Да. Синята. Хартиеното. Не, това е пластмаса. Дай сега да решиме. Тази турбичка хартиена ли или е пластмасова? Не е хартиена. Давай, ще не се казва кисе. Дай. И следващия трябва да напълним и контейнера, който са металните отпадъци. Ела, как се чувства? Кое е метално? Останаха още няколко отпадъци. Кари, тук има един стъклен буркан, къде ще го поставя? Стъклото. Къде беше стъклото? Кой цвят колко беше стъклото? Зеления. Там са металните. Там е синя. Добре, дай да подрежда. Какво още остана неприбрано? Има една
пластмасова бутилка е там над бурканчето. Къде ще я поставиш? Кое беше кошчето за пластмаса? Чудесно се справихте! Благодаря, приятели, че ми помогнахте и ми почистихте дома. И Пипи беше много щастлива, защото каза: ура! Аз имам чист дом, в него има много място за игра и знам, че всяко дете има право на уютен и чист дом. Време е да заселим и нашето следващо право, правото ни да имаме дом. Кой ще дойде? Кой не е излизал? Това е. Търсиме буквичките, да напишем, да само, че първи това. Добре, да. Чакай малко. Плаче. Къде ни отива сам? Това е да идваш на това. Да не се скри. Така. Айде. Опитай пак. Къде ще отидем? Браво. Червено. Отиде и приляза в червеното квадратче, защото какъв звук пише? Да, не може да видиш. Да, много бързо. Дива. Ами държи и извикаме да дойде, да, защото ни се скри. Искате ли да си я напишеме с маркер? Да! Кой ще дойде да я напише? Кой не е писал? Ела добре. Само, че ми кажи добре, с какъв цвят ще напишеме да. Защото? Добре, бе, пак ти нещо днес с гласните и съгласните. Объркам. Добре си знаеш. Защото да е какъв звук. Сега той ще се продължи, да. Това си е неговата буквичка, да? Ето, седи си на браво. Браво. Браво на дом. Жението вечерва и Пипи го разбра. Томи Янко го знае, вие го знаете. Ето да поддържаме винаги дома си чист. Няма да ни се види, да.
е преживяла заедно с баща си на неговия прочут кораб и обикаляла много, много морета, океани и почти целия свят. Им предложи да си играят на неговата любима игра. А любимата игра на Пипи беше да играят на нещо търсачи. Преди да излезнат навън, Пипи се сети: чакайте, ще ви разкажа. Един ден, когато бяхме с тата в Африка, аз отидох в джунглата да си играя на нещо търсачи. Отивам в джунглата и първият обитател, който срещна, беше един слон. Слонът рисуваше картина с различни цветове с хубава. И Пипи го попита: какво правиш? Виждаш ли? Забавлявам се да рисувам. Може ли да опитам и аз? Толкова е интересно. А пък ние, дечица, днес с вас също ще опитаме да рисуваме с хубавчето тъмнослона, само че с нашите слабчици, знаете, да. И вижте, ще си нарисувате портрети. Дали ще бъде на вас, дали на някой вашето семейство, ще решите сами. Чудесно. Може дори и на ето така, за да си припомним как беше. След това Пипи продължи пътешествието си в джунглата и вижте кого срещна. Срещна една маймунка, която толкова се забавляваше, играеше, изкачваше от клон на клон. И толкова и беше весело, че дори като се забавляваше, искаше да хване и опашката си. Искате ли и вие като маймунка? Да! Добре, станете правички, направете колонка, един от вас ще бъде днеска маймунка. Пръв си! Хванете се през кръстчето, гоним опашката, катенцето, нали? През кръста, да. Бабайте.
когато всеки си играе, наистина се забавлява, ама и създава много полезни неща. И казва, за това най-много от всичко на света обичам да играя. И никой не може да ми отнеме това право. Аз, като дете, имам право на игра. Време е да изпишеме и следващото ни право. Правото на игра. Кой ще дойде това от вас да намери? Правото на игра. Трябва да изпишеме думичката игра в следващото ни прозорче. И ще дойде и това ще ни направи мимо. Само ще ще го направим. Само може да бъде. С маска. И ето го задължението на всяко дете, което има право на игра, да се забавлява и да прави в играта полезни неща. Продължиха да играят Пипи, Томи и Аника. И когато трябваше да отново да се върнат в къщи, да седнат и да отпочинат, Аника се сети да я попита: Пипи, но ти всъщност сама ли живееш в тази къща? И как сама? Живея с маймунката на господин Нилсон и коня, който се е настанил на гарата. Не, аз питам, дали нямаш майка, татко? Тук нямам, но моята майка е ангел, там на небето, а татко ми е негърски крал, един ден ще дойде, когато си построи новия кораб, да ме вземе. Всъщност, не всяко дете може да се похвали с такива чудакни родители, като моите. Аз имам семейство и много различно. А Пипи, и ти, толкова много си пътешествала. Като толкова много си пътешествала, знаеш ли къде си родена? Так, да не знам. Родена съм също като вас, тук на Швеция. И съм гражданин на тази страна. Папа, пречеш. Значи ти знаеш какво е това гражданство, чуди се, Томи? А вие, дечица, знаете какво означава думичката гражданство? Не. Папката знае, вярно ли така? Забравих. Гражданство, дечица, означава да бъдем граждани на тая държава, в която сме родени. А ние всички сме родени в България и за това имаме българско гражданство. Пипи е родена в Швеция и има какво гражданство? Шведско. И сега, след като вече знаете, че имате право на име, право на дом, имате щастливи семейства и имате право да играете като щастливи деца, пак време да си направите вашия първи документ за самоличност. Нарича се паспорт. Ето всички днес ще направите такива паспорт. В него
ще напишеш на колко си години. Това се прави в документа. Ще нарисуваш семейството. Ще нарисуваш своя дом. Ще напишеш кои са ти приятели. А тук най-накрая ще нарисувате какви искате да станете, когато пораснете. Всички ще си направите днес ето такива книжки. И защото Пипи обичаше най-много от всички да играе, каза, ето за това ми е толкова забавно с вас и обичам да играя и за това не искам никога, ма никога да не порасна. Ако чуди се, Ани. Знаете, аз имам едни вълшебни хапчета. Взимам да от тях. Казваме едни вълшебни думи. Всъщност даде ми ги един индиански вожд преди време. Искате ли да опитаме? Трябва да сме хванати за ръце. Хапчетата се взимат на тъмно и казваме едни вълшебни думи. Всъщност те извади едни гракови зърнца. Жинки дати. Хванаха се за ръце и чакаха хапчетата да подействат, като трябваше да кажат думичките хапченца вълшебни. Искам никога да не поресна. И ти ли забеляза, че Пипи сгреши? Да, Яника забеляза и веднага я поправи. Пипи не се казва поресна, казва се порасна. И за това, Пипи, не мислиш ли, че за да се научиш да говориш и правилно, да се научиш да четеш, да пишеш като нас, а пък и толкова весело ще ни бъде, ако идваш с нас на училище. Знаеш, ние там си играем, не спим кой знае колко много. Плюс имаме и коледна, и великденска ваканция. Тогава Пипи се замисли и каза, всъщност, защо не? Добре, отутре тръгвам на училище. Как се зарадва като ми Яника. И казах, Пипи, чакаме до утре сутринта, точно в 8 часа пред нас. И тръгваме заедно. О, не! Всъщност, деца, Пипи така и не отговори, защото тя не познаваше часовно. И не знаеше кога е 8 часа. Искате ли да й помогна? Да! Ще направим живото наше часовниче. Бързо станете. Бързо станете да направим. 8 часа. Добре, ще бъде стрелка. Стани в кръга. Само, че за да си направим живото часовниче, ни трябват само 13 деца. Сега ще си избера, защото една диня ще бъде стрелка, иначе правилно ме поправиш. Сега ще си избера някой от вас. Ще стане. Три вървите, 3, 4, 5, стоп! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Така, ето го нашия жив. Циферблат 12 ли сте? Добре. Така. Павката е стрелка. Както е точно 12 часа. Почваме да се броиме. Какво има също? Почваме да се броиме от 1 до 11. Всеки трябва да се запомни, има много добре да се запомни кой час. Един. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Това е. Малко повече. Казваме 12. Сега тръгва нашето часовниче. Тик-так. Тик, стрелката. Тик-так. Тик-так. Стоп. Хайде, кажи ми сега!
12. И сега е точно 8 часа. Браво на децата! Дечица, седнете. Събудихме я Пипи. Стана в 8 часа. Обаче Пипи беше забравила да попита Томи и Яника какво трябваше да приготви в ученическата си раница за училище. Искате ли пак да ви помогна? Да! Книга, сметало, сит и химикали. И боички, и книжка, и метало, раница. Ще излезнете и ще свършите всички ученически пособия, които ще трябват на Пипи, за да иде на училище. Кой не е изказал? Лади? Аз искам да се обе. Тук забравя съм да отива. Може да ви казваш имена? Това са. Ще трябва. Ще трябва твои. Ще трябва. Химикали. Още. А това какво е? Вълчеците братчета. Тя си ги приготвила, иска и тъй да си вземе, защото дали не иска да порасне, ама не знам. Това е черпак, Ади. Дали ще трябва? Не, нали трябва черпак. Според Пипи обаче и трябва. Защото си мислиш, че с него ще си налива знанията, за но вие поставяте само ученически пособия, които ще ви трябва. Това е Ади? Това е сметал. Давай. Снег трябва черпак. Тя не знае, тя не е ходила никога на училище. Една отворената книжка. Една отворената книжка. Това е учебника. Това е книжка. Учебника. Браво, Нади. Благодаря ти, Ади. И така. Приготвихме на Пипи раницата, за да тръгне на училище, но много закъсня. Трябваше сама да си намери пътя до училище. Нейните приятели Томи и Яника бяха и оставили някакви ориентири. Но тя трябваше да пресметне по колко метра да се придвижва в различните посоки. Това не знае. Елани. Пръв ще й помогне Ники. Ники, какво трябва да направиш? Да пресметнеш спора на числото. Вие следите Ники дали право ли? И сега трябва да се предвижи 4 метра. Слагай точно. Големи. Там, така се вижда. Добре, благодаря ти, Пипи. После трябва Пипи да се предвижи. Каква посока, Дени? Само аз не знам в коя посока. Аз знам. 7 минус 2. Не, аз не. Димане, къде трябва да се предвижи Пипи? Ела да се вижи. Свърши толкова точно. Гледа колко е работа. Помогнете и на Мими да пресметне 7 минус 2 е равно Ники на колко?
Добре?